Брат, дали ще можем някога да се ожим? Брат, не знам дали ще срещна мечтаната си жена. Брат, запознах се с едно момиче. Мисля да й предложа брак. Брат, брат, как изглежда твоята половинка? С дълга коса, дълги мигли, красива усмивка и има си голямо самочувствие. Добре, брат, къде мислиш да я предложиш?